Знаете ли, че розите също могат да танцуват? Според легендата, Орфей бил толкова сладкогласен, че омагьосвал с песните си не само хората и зверовете, но също растенията и скалите. Но дори това не го спасило от трагедията. Съдбата твърде рано го разделила с любовта на живота му, нимфата Евридика. Орфей обаче толкова силно я обичал, че решил да слезе сам в царството на мъртвите, за да си я върне. По пътя пел тъжни песни за изгубената си любов. Толкова красиви, че размекнали дори леденото сърце на Хадес. И той му позволил да изведе любимата си от подземния свят. Но при едно условие. Орфей трябвало да върви пред Евридика и да не я поглежда, докато не излязат на повърхността. Той обаче купнел да я види час по-скоро и от нетърпение погледнал назад. И тогава Евридика се изпарила пред очите му, а той отново я изгубил. Този път завинаги. Тази история може и да ви се струва тъжна, и тя е. Но също така ни дава надежда. Учи ни, че любовта наистина е по-силна от смъртта и че за да не я изгубим, са ни необходими смелост, вяра и търпение. Церемонията на розата започва. Нямам никаква идея кое момиче днес ще си тръгне. Вече ми е много трудно да разгадавам Алек и не се и опитвам, честно казано, да разсъждавам. Надявам се аз да получа своята роза. Йоана. Аз не мога да разбера Йоана с какво толкова го е впечатлила. Магия ли му прави? Не знам. Пак първа роза. Скъпа Йоан, моля те да приемеш тази роза от мен. Разбира се. След като взимам първа роза за трети пореден коктейл, може би това означава, че Алек ме харесва и има някакви чувства и емоции към мен. Радвам се за нея, понеже ми е приятелка, но и на мен ми се иска. Очаквам си розата. Нещо, което не само тази вечер, ами всеки един ден 24/7 ме дразни, това е Тея. Ще приемеш ли тази роза от мен? Не съм нервна въобще. Супер съм. Напрегната съм. Искам да чуя името си, а не го чувам. Надежда. Все още ме помни. Дори на трето място съм щастлива. Надя, моля те да приемеш тази роза от мен. Да, разбира се. Минава всяка следваща роза. Аз не чувам името си. И не мога да повярвам. Валерия.
Можете да приемеш тази разумна? Приемам я. Трябва. Маги последните дни беше доста притеснена, разтревожена. Беше и гадно, че Алек ни обръща внимание. Явно розовата роза увяхна. Викторе. Моля да приемаш тази роза. Ще приема, благодаря. Чувствам се обидена. Ще взема розата, но въпросите все още ги има в главата му. Всичко наред ли? Горе-долу. Ще поговорим за това следващия път. Да, ще се радвам. Благодаря. Благодаря ти, че прия тази роза. Аз ти благодаря, че попита. За мен е важно. Аз съм айсберг. Не се разтопявам толкова лесно от едно как си. Трябва да се постарая доста повече. Наистина е ужасен момент. Барбара. Просто в главата ми е абсолютна каша. Киара. И като на лента ми се превъртат всички моменти, в които съм преживяла с Алек, всичките ни разговори и си казвам, не, това не е... Това не е възможно. Милена. Моля да приемаш тази роза от мен. С удоволствие. Благодаря ти. Магия изобщо няма да липсва в имението. Даже напротив, всички ще сме много щастливи. Криси. Могато да приемаш тази роза от мен. Благодаря ти. Приемаме с удоволствие. Изключително объркана съм в този момент, но казах си, добре да е всичко, което си казахме, всичко, което преживяхме. Истинско ли е било? Оставаме аз, Екатерина и Маги. Маги, която му е любимка. Екатерина, с която беше първата му среща. И аз. Явно на Надето е време да си ходи. Не ми се иска да си тръгвам още. Смятам, че има още какво да покажа и още какво да споделя с Алек. Надя. Може да приемаш тази разумна. Приемаме. Много ти благодаря, Алек. Всъщност ти може да стане. Оставаме аз и Маги. Има една роза.
мога да повярвам, че ние оставаме и че той трябва да направи избор. Аз или тя. И усещам как сърцето ми топчи, ще изхвърчи през гръдния ми кош и времето сякаш е спряло. Не разбирам, мислите ми се блъскат една в друга и не разбирам какво се случва. Задавам си въпроса защо. Екатерина. Просто чувам Екатерина. И си казвам, край, всичко приключи. Сърцето ми спря. На мен лично ми е много спокойно, че тя си тръгва. Мъчно ми е, но пък се радвам за себе си, защото имам по-голям шанс. Моля те да приемеш тази роза от мен. Благодаря. Казвам си, това не е истина, но ето, че се случва. И аз си тръгвам. Алек ме гледаше директно в очите. Гледаме абсолютно в очите и не казва една дума. И седя и си казвам, добре, де, това ли е? Няма ли да си кажем поне нещо за с Богом? Не заслужавам ли поне да ме прегърне, да ми каже нещо? Мълчание и поглед, който не мога да разбера какво иска да ми каже. Каза ми, това е лудост. Аз пък мисля, че е чудо. Каза ми, че мисля много. Всъщност, иначе не мога. Често мисля си за теб. Как ме чакаш нетърпение и усещам се обзет от трепет и вдъхновение. Ако вярно е, че си готова навсякъде да бъдеш с мен, нека уни... Утре страницата нова, заедно да прочетем. На самотен остров, аз и ти, слънце, пясък и мечти, Магдалена, каня те на среща.
Но... Това беше най-уникалният момент в живота ми. И той се усмихва, и тя се усмихва, и поканата плика хвърчат. Дами, спокойна нощ. Спокойна нощ. Къде сме спокойно с това писмо? Толкова съм щастлива и толкова... И... Караме да летя. Това прави той. Просто ме кара да летя и съм изключително щастлива. Наистина съм изключително щастлива. Няма да ти се сърдим. Значи утре мага си на среща. Не просто се чувствам специална в момента, аз се чувствам единствена за този човек. Не ми криви, видях. Кое? Точно това. Шока ли? Не, другото. Кое? Този. Дразни ме това, че сега ще гледам самодоволната усмивка на Маги и тя ще ходи с вирната глава и ще си мисли, че наистина е последната жена, останала в имението. Надявам се да не е последната жена, останала в имението. Не искам да е така. И се моля, Алек, утре да си отвори очите.